Здравейте! Днес ще разгледаме темата развитие на нашите отношения в близкия един месец. Така, оставяме картите на Ленорман, които са над 36. Днешния разклад ще го направим с Ленорман. И така, да видим развитие на нашите отношения в близкия един месец. Видеото ще бъде общо, ще се отнася и за тези, които са във връзка, както и за тези, при които връзката не е толкова стабилна. Видим какво ще излезе. Обща енергия, общо четене, скъпи приятели, вземете това, което ви резонира. И така, развитие на нашите отношения. С картите на великата гадателка мадам Ленорман. Личната гадателка на Наполеон и Жозефина. Френската легенда. И така, какво ще ни отговорят за нашите отношения? И така, нашите отношения, мисли, чувства, действия. В дъно на сърцето лежи една мъка, една тежест от една разруха, че не сме оценени добре, че човека срещу нас иска повече да взима, отколкото е готов да дава. Той има много страстна натура, ревнив е, но в същото време това е. Тук картите ми описват един човек, който преди всичко взема, иска от вас, а когато дойде въпроса да даде, той не е готов да го направи това нещо. Измъчва се от ревност и такива чувства. В главата му, мислите му. Тук по-скоро ми излиза, че този човек, ако е свободен, държи на връзките си, обаче може да бъде и в връзка, да бъде женен, да има още една връзка в неговия живот. Ново начало, обича да се среща с нови хора, да общува. Тук виждаме градината, това са светски събирания и срещи. Човека мисли да общувате, да излизате, дори е готов и за ново начало да сложи връзката на по-стабилно равнище. Неговите чувства. Така както и да ги гледаме картите в този разклад, този път непрекъснато ни говорят че тук имаме един любовен триъгълник. Не сте само вие. Той е между два пътя. Той в чувствата си е раздвоен. Да, както вече обясних, че човек, който е ревнив, притежава това, което си е мое, на друг не го давам. В същото време е един успешен човек. Дали жена, дали мъж, просто говорим за човек, който е постигнал нещо, държи на себе си и на обществото. Може да бъде и човек закрилник, който ще се погрижи за вас. Действията му, да, имате съперница. Имате съперница, това обаче не означава, че не можем да имаме едно ново начало между вас, което да се развива в едни прекрасни слънчеви отношения, че между вас мечтите могат да се осъществят. Просто на този етап тази подредба ми говори за един любовен триъгълник, а вие не сте сами. И това не е от днес и от вчера, това е от миналото. Той е излизал на две места или госпожата, дамата, е общувала с още някой. Въпреки че за момента никой не е сам, в началото на всяка връзка хората излизат и с много други хора, след което обаче се установяват на едно место или се разделят в крайна сметка. Настоящето. Да, готови сме за ново начало, с едно много хубаво слънчево, ярко начало, с изпълнение на
на желания, с излизане, с общуване. Човекът у вас ще бъде загрижен и по звезди бих казала, че ще се осъществят до някъде и мечтите ви. Така. Не всичко е свързано с едно ново начало. Поставите ли си едно ново начало, може и вие да го решите, може и партньора ви. Има шанс нещата между вас да потръгнат. Това е от мен, скъпи приятели. Желая хубав и спорен период. Харесвайте видеята. Това за мен е много важно. До нови срещи!